Ще разгледаме на първо време взаимоотношенията между един работодател и неговия служител или взаимоотношенията между един професионалист и неговите клиенти. Това са взаимоотношения на обмен. Какво представлява този обмен? Аз съм работодател и имам проблем или имам задача пред себе си. И тази задача не мога да я реша сам, защото нямам нужните умения и знания или пък нямам достатъчно време, за да се я реша сам. И така, имаме проблем или задача, която трябва да бъде решена. И съответно работодателят купува нашите знания, умения и време, за да му решим този проблем. И така получаваме решението на задачата. И сега ще си кажете, добре, задача, проблем, защо някои вземат много пари, други взимат по-малко пари? Ами защото не всички задачи са едни и същи. Има задачи, които са много прости и всеки може да ги изпълнява. Тези задачи струват малко. Има други задачи, които са много сложни и много малко хора могат да ги изпълняват. Изискват много специфични знания, умения, дълбоки, широки, обширни. И заради това решаването на тези задачи струва скъпо.